Мислех това видео да го спестя, но наглостта на кореспондента на БТА в Стара Загора Румяна Лечева, както и на нейния син Ангел, преминаха всякакви граници. А както знае прогресивната старозагорска общественост, най-безграничният човек в този град съм аз, Михаил Михайлов, редактор на сайта Гласът на Стара Загора. Та виждате тука, как зли бургаски фенове спукват от бой хилавия Ангел Лечен, близнака, от агитката на Берое. Видяхте как бият хилавия близнак, а ето я трътката на мама Румяна, дето се вика мазен зелник. Но как този зелник е станал толкова мазен? Не е от постене, уважаеми посетители, не е от постене. Ето от какво е. Тракат зъби, челюсти скърцат, масата стене от тежестта на чиниите. Мама Румяна трупа мазнини за дългата и студена зима. Пък Ангелчо го плющят като шкембе от довар. Чак полицията трябва да го спасява. А защо всъщност полицията после не го арестува? Ми питайте как е Руми. Аз всъщност направо я питам. Румяно, ти доносник ли си? Имаш трибуна в сайта Гласът на Стара Загора да отговориш на този въпрос. С да или не. Или с каквото искаш. Без редакторска намеса. Председатель на машине, бригадир на лошади. Бабка старая с мешком похуярила пешком. Я купила холодильник под названием Мака. Рыбы нету, мяса нету, положу пизду пока.